Сега, знаете, че днес имаме по-специално положение. След службата няма отново да се редиме, да се молиме. Затова ще се молиме, но вярвайте. Вярвайте, когато викаме Господи, и цари Димитър, и цари Кристина, и цария, вярвайте, Господ действа. Това е пътя. Да се изправиме и да започнеме. Слава да бъде на името Ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий, събрани сме в Твоето име и вярваме, че щом като се съберем в Твоето име, Ти си тук с Твоя Дух, да ни ръководиш, да ни пазиш, да ни помагаш, да ни изобличаваш, да ни насърчаваш. Господи, тази вечер ще спомним за Твоите страдания и за Твоята смърт на Голгота, където Ти изработи нашето спасение, където ни оживи от мъртви, ни даде шанс и възможност да имаме това велико щастие, да живееме вечно заедно с Теб и с Твоята църква. Благодариме Ти. Помогни ни, Господи, да не Те наскърбяваме, да не се отдалечаваме от Теб. Молиме Те за всички тия болни, за които днес ще се молиме в този голям списък. Ти да покажеш Твоята велика милост, да се докоснеш до сърцата им, да ги освободиш от проклетиите и да ги изцериш съвършенно. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, опази това събрание от врагове на църквата, от противници, от магьосници, от сатанисти и антихристи. Господи, помилвай подобно събрание днес, навсякъде, където се призовава Божието име. Господи, благослови братята и сестрите и както си ни обещал Божието Слово, че ще изливаш Духа си над всяка твар. Излей Святия си Дух върху всички ония, които викат към Тебе в днешния ден и славят името Ти и Ти се кланят с Дух и с истина. Слава да бъде на името Ти и благодариме Ти. Господи, помилвай ни и молиме Ти за тия, които не могат да дойдат тази вечер, понеже са болни. По болничните легла или по домовете лежат с температура. Нормализирай температурата, нормализирай кръвното налягане. Молиме Те, Господи, там където са докосни ги да усетят Твоето помазание и Твоето присъствие. Ето тази нощ аз усещах, че някой се моли за мен. И затова ние сега се молиме за тия, които са по леглата, да усетят Твоето присъствие. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, Господи. Слава Тебе, подари ни Твоята благодат за молитва, благодат за хваление, благодат за говорене и благодат за слушане. Господи, всичко да бъде за Твоя слава. А ние сме едни безполезни и нищожни слуги. Но нека да бъде Твоята слава и не нам, но на името Си дай слава и за тая наша сестра Надя, която лекарите заявяват, че най-много ще живее 3 дни. Господи, мощен си да удължи живота и с 30 години. Алилуя! Слава да бъде на името Ти. Върни от смърт в живот, Господи. Прослави се в живота и молиме Те. И за тази майка, и за този син, който са между нас, докосни ги, Душе Святи, освободи ги, успокои ги да настане мир и радост в техния дом. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, поклон на името Ти, Свята Тройце, един Бог в 3 лица. Амин. Тая заран ми се запя, изпълни, изпълни душа ми, Душе Святи. Кой номер? Знаете ли? Къде? Накрая? А, в това има ли? Изпълни. Да ти не си ги направил по...
Ще на мен, тук нека не кажа. Това е последната. Последната в тия. На папката, но иначе нема номер. Няма, защото тя е... не съм ненадирал написана. Сега има подробно записана в интернет с малко по-друго съдържание. Ето проблема е, че изпълнител се изпълни съобщени на вече зрята. Накрая е. Накрая има там Панчо. Святи, исполни со силата си ти, исполни сърце ми души святи, исполни со силата си ти, завладей сърцето ми, завладей, да принадлежи само на Тебе. Завладей сърцето ми, завладей, да принадлежа само на Тебе. Навите врата, и сега се догам, я алтар, гори сега святой огон. Угаси, угаси, огонь от гори, сердце отдави. Огонь от гори, сердце отдави. Силата си ти, изпълни сърце ми, души святи, изпълни за силата си ти, завладей сърцето ми, завладей, да принадлежа само на Тебе. Завладей сърцето ми, завладей, да принадлежа само на Тебе. Надолу, дъзрощен и смел и насърчен бъди, и силен в Господа, и силен в Господа. Не се страхувай ти, но знай, небесния баща не ще те остави никога, той бди с тебе всякога. Имаме победа, победа, сила. Имаме победа, сила в името на Исуса. Айде да поне последното. Имаме победа. Имаме победа, имаме сила, имаме победа, имаме победа, никога няма да ни унищожа, защото имаме победа, сила. Имаме победа.
Исуса, защото имаме победа, сила, имаме победа в името на Исуса. Изпълни сърце ми, душе святи, изпълни за силата си ти, изпълни сърце ми, душе святи, изпълни за силата си ти. Завладей сърцето ми, завладей, да принадлежа само на тебе. Завладей сърцето ми, завладей, да принадлежа само на тебе. Кажете песен. Петстотин или шестот? Пет, пет, девет, три. Шест, девет, три? Да. Пет, девет, три. Той заживя, грехът
имам един спомен с тая песен. Сънувах, че върва по цар Борис улицата от Княжево надолу, некъде към Красно село съм, и пея тая песен. И изведнъж се появи един грозен и черен човек и ме подгони и каза: „Млъквай, ще те убия!“ Но в този момент се чу глас: „Не го преследвай, защото ще умреш!“ Човекът се обърна назад и аз се обърнах и виждам там над копитото некъде Господ Исус Христос, голям ръст, бели дрехи, и казва: „Не го преследвай, защото ще умреш!“ И той казва: „Как ще стане тая работа?“ „Ето така ще стане.“ И земята, дето беше под него, се изправи и той: „Нема да го преследвам! Край, нема вече да го преследвам!“ Наистина Исус е на 30 години, ние такъв го знаеме, но той е на повече от 2000 години като човек, а няма начало като Бог. Той е от край. От края. И ние сега ще четеме първата глава от Евреите, където там е писано една теречка. Евреите, първа глава. Бог, след като в старо време много пъти и по много начини говори на отците чрез пророците, в последните тия дни говори ни чрез Сина, когато постави за наследник на всичко, чрез когото сътвори и вековете. И който, бидейки сияние на славата и образ на неговата ипостас, и държейки всичко в мощното си слово, след като чрез себе си очисти греховете ни, седна отдясно на престола на величието в висените и стана толкова по-горен от ангелите, колкото по-славно от тях име е наследил. Защото кому от ангелите някога Бог е казал: „Син мой си ти, аз днес те родих“? И пак: „Аз ще му бъда отец и той ще ми бъде син“. Също, когато въвежда първородния в вселената, казва да му се поклонат всички ангели Божии. За ангелите е писано: „Ти правиш ангелите си ветрове и служителите си огнен пламък“. А за Сина, твоя престол Боже е вечен, жезълът на правотата е жезъл на твоето царство. Ти обикна правдата и намрази беззаконието, затова Боже твоя Бог те помазва се лей на радост повече от твоите съучастници. И пак: „Началото ти, Господи, си основал земята и небесата са дело на твоите ръце. Те ще загинат. Ти пребъдваш. Всички ще овехтеят като дреха. Ще ги свиеш като на метало и те ще се изменят, но ти си все същият. И твоите години няма да си съкратят“. Ако му от ангелите някога Бог е казал: „Седни от дясната ми страна, доклето ра твоите врагове подножие на нозете ти“. Нали те всички са духове служебни, пробождани да служат на уния, които ще наследят спасението. Амин. Може да седнете.
Бог от старо време е говорил, Бог и днеска говори и Бог винаги ще говори. Защо? Защото Исус е същия вчера, днеска и вовеки. Бог е говорил чрез пророците, чрез Моисей, но тук забелязваме нещо в първата глава от Евреите, че на пет места се споменава името ангели. Когато служихме в дружба, дойдоха двама пастири и казаха: ние не вярваме в ангели. А в какво вярвате? Ние вярваме в Божието Слово. А в това Божие Слово именно около 240 места думата ангел или ангели. В какво вярват тия брати пастири? Ние не вярваме на ангели, ние вярваме Божието Слово. А тук в първата глава на Евреите на пет места се споменава думата ангели. В какво Слово вярвате вие? Какво е вашето Слово? Нали иска да кажа, ние вярваме в Исус. Е да, Исус, ама ето тук пише на пет места за ангели. И ние казваме, не вярваме на ангели. Друг па един много мил брат, аз се потрудих малко, да извадих в Матея 19 пъти се говори за ангели, в Лука, т.е. обратно, 18, в Лука 19, в Деяния на апостолите 15. В Откровение на 55 места е споменато името ангели. И той брат и тия братя в какво вярват тогава? Какво Слово вярват? Може би те вярват в ангелите на Държавна сигурност или някои други ангели. Ние обаче вярваме в Божиите ангели. Че те са реални. Че те са действителни. На вас може да се вижда странно, но ето аз съм виждал ангел. До мен, когато се молех, когато ме отровиха и ми беше казано да застана на молитва цяла нощ, и аз си помислих, така мисъл ми мина, че сигурно тая нощ ще умра и сутринта като дойде сестра ми да ме намери на колене, че съм умрал. Обаче, когато се молех, се изморих и започнах така на леглото да се подпирам. Тут така, тут така, изведнъж блесна една светлина от дясната ми страна и там застана един ангел. Той коленичи, краката му беха водоравно, тялото вертикално и от него започва да излиза светлина и сила. И това той нищо не ми каза, само ми показа как да застана. И когато застанах така, вертикално и краката назад, вече не се изморявах. Но тогава усетих още нещо. Много пъти съм чел ангел от Господа го подкрепяваше в Гециманската градина, но то минаваше от тук и от тук и е така, подкрепяваше. Сега усетих как ме подкрепява, когато умирах, когато не можех да дишам. Сърцето ми спираше и силите ми се възвръщаха. И аз до 6 часа сутринта стоях на колене и накрая той ми каза стани. И когато станах, чух гласа му, приближаваш до царя, искай най-добри неща. Искай най-добри неща. И аз си чудех какво да искам. Мъдрост. Помислих първо мъдрост. Господи, няма да стана по-мъдър от Соломон, защото е писано там, че няма да се издигне по-мъдър от Соломон. Но Евангелието, думите на Евангелието са повече от мъдростта на Соломон. Какво да искам? Спомних си за това Соломон, който беше попитан какво да иска и не поиска нито дълъг живот, нито поиска богатство, нито слава, да не допусна аз грешката на някаква грешка, да последвам да искам слава или богатство или нещо друго, но накрая казах, сетих се Господи. Както ти, Исусе, беше в Отца, и Отец беше в Тебе, така искам Ти да си в мен и аз в Тебе. Нищо друго не искам. Нищо! Ако си послушен, ще бъде. Ама дали съм послушен? Ето, Господ ми казва, ако искаш да не се разболееш, 10 часа да си в леглото. Обаче аз съм непослушен.
до 11, до 12, до 1, до 2, па некој пат цели ноќи некаде сме се собрали цели ноќи. Ние веруваме че тоа е угодно на Бога. Обаче тие наши тела имат някаква мярка на издржане. Ако искаш да не се разболееш, 10 часа да си в леглото. Има и други неща, които не съм изпълнявал и не изпълнявам и все не мога да изпълня. И като бехме в Русе, се даде там едно тълкование за мене, а Петър Велев ще видим за какво е бил послушен и за какво не е бил послушен. Значи за некои неща съм бил послушен, а за некои не съм бил послушен. А трябва за всичко да сме послушни, ако искаме Господ да е в нас, Исус да е в нас, Святия Дух да е в нас. А ние се въобразяваме и се лъжеме, че само ако говориме на езици, вече Святия Дух е в нас. Да, така е. Ама ако вършиме беззаконие, какво казва апостола? Тогава какво сме станали? Меч то звънти, кимвал що дрънка. А щом съм меч то звънти, кимвал що дрънка, нема го Святия Дух, той си отишъл. Но способността ни да говорим езици е останала. Да не се заблуждаваме. Послушаме ли сме на Божието Слово? Наистина Бог говори в последно време с... чрез Сина Си. Така е, чрез Божието Слово. Но в това Божие Слово се говори за много неща, които част от християните не ги признават. Не ги признават. Дарбите на Духа има ли ги тук в Библията? Ама те се отнасяли само за коринтяните. Ама нема коринтяните. Те Слово Божие или са тия дарби или не са Божие Слово? Наистина аз съм съгласен с Спаска Панчева е направила една Библия, където думите на Исус са в червено. Нали знаете, има такива Библии. В червено. Това са думите на Исус. Те са наистина чисто Божие Слово. Макар че с мен много пастири не са съгласни, аз държа на това мое убеждение, че не всяка дума в Библията е Божие Слово. Запомнете го това. Не всяка дума е Божие Слово. Когато Юда отиде при първосвещениците, при фарисеите и каза, какво ще ми дадете да ви го предам? Това Божие Слово ли? Божие Слово ли? Какво ще ми дадете да ви го предам? Думите на един предател. Има и други такива, но по принцип ние говорим, че Библията е Словото на Бога и тук е записано историята на еврейския народ, историята на църквата и всичко това, което е достатъчно, казва апостол Йоан, за да повярвате и да имате вечен живот, защото ако всичко е написано, какво казва апостол Йоан? Книгите няма да поверят всичко, което Бог е направил и е сътворил и което е казал. Не могат да го поверят. Но това е написано за нас. За нас. За да можем да... И така, Бог говори чрез Сина, чрез Евангелие. Но Той Син говори и по друг начин. Той говори чрез дарбите на Духа. И това е голема грешка за много християни, да не говоря за по-голямата част, защото почти католиците не признават дарбите, православните, половината ги признават, половината не ги признават. Голема част от евангелските християни не признават дарбите. Даже някои директно са заявили, че те се отнасят за коринтяните. Те се отнасяли за коринтяните, за нас не се отнасят. А какво казва точно това Божие Слово? Където липсва пророческо видение, людите се развалят в единия превод, разюздават в другия превод. Където липсва пророческо видение. А липсва ли в България пророческо видение? Липсва. Къде го? Къде? Само на едно... на една конференция, сега е модерно конференциите, чудесата, топаните, барабаните, блъскат, трескат и се мислят, че това е Святия Дух. А пророческото видение в НДК-то стана един възрастен брат.
веднага след молитвата извика със силен глас. О, люде, люде, люде мой, защо се продадохте за долари? Къде ще прекарате вечността? Ето го Божието Слово. Не е писано тук. Тук пише ли за долари нещо? Не пише за долари, обаче е Божие Слово. И аз го вярвам, че е Божие Слово. И такива, и всички останали дарби, и изцерения, вече говорихме, че са настроени някои хора против изцеренията, църквите не са болници, болници са. Църквите са били болници и пак трябва да бъдат болници. За съжаление, те са станали вече на театри. Музикален театър, сатиричен театър, драматичен театър и оперен театър. Това се превърнали църквите. А те трябва да бъдат болници. Първо да се лекуват душите на хората, а после да се лекуват и телата на хората. Да се лекуват и телата им. Защото народът ни е болен, идете в болници да види каква чуди си и какво чудо е сега. Той е Симеон, ми казва вчера, лекарът им казал страшна работа, много народ загива в България от инсулт и инфаркт, инсулт и инфаркт, инсулт и инфаркт. Претъпкани са болници. Защо е така? Защо? Защото оставихме извора на живата вода и си направихме спукани щернили. Водоеми е превода на щерната. Спукани водоеми, които не държат вода. И вече не сме жадни за живата вода. Жадни сме за телевизия, жадни сме за разни истории, за разни чудеса, за разни неща, които живата вода не искаме да я погледнем. Когато въвеждаше своя син във Вселената, ние не знаем какво е станало, но некъде четех, то го има, тук в Библията не пише как го е въвел Господ във Вселената, но е западал на всички ангели да му се поклонат. Но някъде четах някаква еврейска там история, че когато всички ангели са се поклонили на Господ Исус Христос, Сатана е казал, няма да му се поклоня. Той ще бъде човек в плът, а аз съм от огън. Няма да му се поклоня. И тогава е настанал бунта и той искал да се постави повече и ние знаеме пък от Словото Божие, че дойде в пустината да го изкушава, поклони ми се. Защо? Толкова ли е важно да му се поклони? Много е важно. И ние кому се кланяме? За кого ще гласуваме сега? За петолъчката или за обърнатата петолъчка? Или за обърнатата? И на кого се кланяме? И сега онзи ден, нали ме пита един младеж, гледах вика ваше предаване, значението на червената, на черната петолъчка, на еди коя си петолъчка, всички тези петолъчки са символ на Иштар, на магиосницата Иштар от Вавилон. Едните са магиосници, еди какви си, други магиосници и така нататък. И младежите, един младеж беше в Русе, е тук на гърдите си, е, как се казва, там нарисувал е две черни петолъчки. А три черни петолъчки означават върховна сатанинска власт. А тия две петолъчки са малко по-долу от върховната сатанинска власт. А една черна петолъчка означава сатанинска власт. Той човек приема сатанинска власт, за да прави чудеса, да смайва хората. Да печели последователи, да му се кланят. И ние знаеме за тия рок звезди, че са им се поклонили много хора и Сатана им е казал на някой от тях, ако ми служиш, ще те прославя повече от Исус Христос. Леле, повече от Исус Христос. И знаете докъде са стигнали тия звезди? Докъде са стигнали? Защо хората искат да се прославят? Хората да ги знаят. И какво като ги знаят? Преди два дни сънувах сън, че дойде едно
две момичета, млади момичета, и едното каза, първо аз искам да говоря с теб. Викам, добре, говори, кажи, какво искаш? Ами за тебе знаят на много места по целия свят. Ти си известен по целия свят. И аз си отговорих. Е, и какво от това? Какво от това, че някой знаят за мене? Какво от това? Ама не се ли гордееш? Ама какво да се гордея, бе? С какво да се гордея, бе, хора? Аз съм грешен човек. Какво като някой знае за мене? Какво от това? И хората към това се стремат. Да станат известни, да станат футболисти, да станат... Съсипат се от тренировки, за да могат да бъдат известни, да знаят хората и какво като знаят. И добре, какво като знаят за някой футболист, че е футболист. И какво от това? Какво от това? Не искам да знае целият свят за мене. Искам само един да знае за мене. Господ Исус Христос. Той да знае и да ме познава и да каже, Петре, на малко си бил уверен, над много ще ти поставя плеч, радостта на Господарят. Да не би във съмния ден да каже, Петре, не те познава. Това е страшно. Теб те познава целият свят, но аз не те познавам. Това е страшно. Затова младежи, и особено по-младите, не дейте да летите за тая слава. Не е слава да лъмтиш за слава. Съсипате си живота. Казвам ви, много пъти съм ви казвал, много от спортистите завършват живота си в страшни трагедии, в страшни болки. Един ден дойде свещеника в Долно Камарци и казва, Петре, имаш ли някаква дълга стълба? Викам, да, имам, ето я, вземете я. И след това ми я донесаха между всяка пречка набита още по една. Викам, какво сте правили, бе? Деца ли са кичвали по... Не, бе. Майстора, вика, е бивш много известен спортист от Ботев Враца. Но е бил нападател, централен нападател. И са го били през съшеците, били са го през краката и сега не може да ходи. И сега не може да направи, той е на 40 години и не може да направи от едната дръжка до другата. И му наложи се да му сложим още по една и то лека по лека върви. Е, къде ти е славата? Къде ти е славата? Затова, младежите, не лъмтете за слава. Не лъмтете. Лъмтете за Божието Слово. Лъмтете за това да усетите Божието присъствие, да видите ангелите. Нали? Ето аз ви казвам тук, понеже се потрудих, искам да кажа на тия братя пастири, ние не вярваме в ангели. Ми като не вярвате в ангели, в кого вярвате, бе, хора? Думата ангели е спомената в Библията на повече от 230 или 40 пъти. В Матея 18 пъти се говори за ангели, в Лука 19, в Деяния на апостолите 19, в Евреите 12, а тук само в една глава има 5. В Откровение на 55 места е спомената думата ангели. И тия братя пастири казват, ние не признаваме ангелите. Ние не вярваме никакви ангели. И в кого вярвате ти? И така, в Новия Завет на 147 места е записано за Божиите ангели. А ние не вярваме, вика в ангели. Ангелите не са ни спасители, но те ни пазят, ето какво представляват ангели. Служебни духове, които ни пазят, които ни помагат, които ни изобличават, които може и да ни шамаросат, за да влеземе в пътя, да ни бутнат да влеземе в пътя. Те са служебни духове, които Бог ги праща. Затова ви казвам, вярвайте, че има ангели, но също така вярвайте, че има и дяволи. Те са паднали ангели. Защото от друга страна па, какъв беше това професор, изучават го богословите, как може това културно човечество в 21 век да вярва, вика, че има дяволи и че има ад? Това културно човечество. Как може да вярва?
Има ли дяволи? Има. Има ли ангели? Има. Има ли Бог? Има. Защото това е номера на тия фалшиви учители. Първо нема дяволи, нема ад, нема ангели, нема това, нема онова и накрая нема Бог. Те до там стигат, че Бог бил сам, самотен и затова трябвало да има вярващи хора, с които да си общува. Много му било скучно на Бог за това. Абе, човече, всичко около тебе, което съществува, Той го е сътворил. Той го е сътворил, ето чрез Него всичко е станало. Чрез Него всичко, и животни, и птици, и растения, всичко е дело на ръцете Му. Но слава на Бога, че Господ постави Него, Господ Исус Христос, по-горе от всички ангели, херовими и серафими. Един ден слушах един брат, много мил брат, много ревностен. Той говореше върху откровението там за ангелите на тая църква, на Лаодикия, на другите и казва: брати и сестри, ангелите това са евангелските пастири. Това са ангелите. Ако некой евангелски пастир е мисионер или проповядва с много голем жар, с много голям огън, той е серафим. Защото серафим на гръцки значи огнен, а ангел значи благовестител. Ангел благовестител. И всичко добре, но на вратата, когато се ръкувахме, един брат го попита: брате, къде са ти крилата? А той ви: какви крила, бе? Ама серафимите имат крила, бе. Ти проповядваш огнено, ама къде са ти крилата, бе, брат? Кво искаш да кажа? Ема, кво искам да кажа? Пише Библията, че серафимите и херовимите имат крила. Разбирате ли къде отиваме? Почваме се сравняваме с ангели. Наистина, те са служебни духове. Те служат на благовестители, на човеци да изведат хората, да ги опазват от опасности и така нататък. И праща ангела си да ни избавя, да ни пази, да ни помага. Но Господ Исус казва на садокеите: заблуждавате се, като не знаете писанията, нито Божията сила, защото в Небесното царство нито се женят, нито за мъж отиват, но пребъдват като ангели на небесата. Така ще пребъдват они от нас, които се удостоят да отидеме там. Дай Боже всички ние до един да бъдеме там. Ако вярваме, ще бъдеме, защото Той ни е обещал. А които Му повярваха, даде им правото да се наречат чада Божи и станаха чада Божи. И затова и пеяхме тази песен: Исус е мой баща и наистина Бог е наш баща. Веднъж се молих за един обладан човек и той дойде след това освободен, развързан. Втори път ми се задава този въпрос. Защото за тия два случая се помолих така: в името на моя небесен Отец, Творец и Господар на Вселената, ти заповядам да напуснеш този човек. И духа изкреща и напусна. И после той дойде и каза: а брат Петър, ама ти син Божий ли си? Защо ме питаш? Ама ти каза в името на моя небесен Отец. Ами така е. Така е, бе, брат. Е, как ще е така, бе? Ти да не си Божий син, бе? Ми Божий син съм. Аз съм Божие дете. А ти молиш ли се с молитвата Отче наш? Ми мола се. Еми, али кажи, али? Еми, Отче наш, който си... Чакай, бе, стой, какъв Отче наш, бе? Ти да не си син Божий. Ти да не си син Божий, така казваш Отче наш. Еми, синове и дъщери Божий. Това сме, разберете го, не се колебайте, не се лутайте насам натам. Всички, които вярвате и призовавате Божието име и го наричате ваш Отец, вие сте повярвали и вярвате в Него. И Той е, който ще ни заведе там, където
и ще ни привлече към себе си. И той ви обича, казва Господ, не само заради мен, а заради това, че сте повярвали. Но какво правим ние? Не му обръщаме внимание, когато ни изобличава, когато ни коригира, когато ни поправя, вместо да се обърнеме, да тичаме при него. И сега миличкия моли сина на Надя. Какво да каже Господ, това ще направя? Какво да каже? Ще бъда послушен във всичко. Моля ти се само да остане жива майка ми. Ще направя. А защо до сега не го прави, бе, моето момче? Защо не го прави до сега? И какво иска Господ от мен? Много малко. Ама вика, то е много сложно да бъдеш, вика, истински християни. Напротив, бе, много е лесно, бе, моето момче. Ама какво е толкова лесно? Да четеш това Божие Слово и да му вярваш. Да ходиш на църква, да общуваш с християните. И да се молиш, и да благодариш на Бога за това, което ти дава толкова. Толкова лесно е. Добре ли, не мога ли сам да се моля? Можеш. Сам да си чета Слово? Можеш. И аз му показах ръцете, викам. Може ли да отрежа един пръст тук и да го сложа там и той да си живее сам? Какво ще стане с този пръст? Еми ще умре. Еми така е всеки християнин, който се откъсне от църква. Умира. Духовно умира. Това е истината. Всичко ще направя. Ама защо сега? А защо не послуша майка ти преди? Колко пъти ти говореше? Върни се, иди в църква. Мен ме обиди една сестра, аз няма да отида на църква. Е, кога да те обиди? Там е един брат от Брезин. Аз съм оцелувал ръкавика на този свещеник, като е бил агент на държавна сигурност. Е, кога като си му целувал ръка? Ти си целувал ръка на служителя, не на човек от държава. Е, как така? Еми така. Когато бех войник, като срещна някой офицер, му отдавам чек. И не го питам къв е, дали е агент на държавна сигурност, дали е крадец, дали е убиец, какъв е, не ме вълнува това. Аз отдавам чест на пагона. Ти почиташ пастира, ти почиташ свещеник, почиташ и има места в Стария Завет, където чрез пророците Господ ще наказва Израел, защото не почитат свещениците. Не ги почитат. Българите почитат ли ги? Поповете! Поповете! Наричат ги какви ли не. Децата са ги научили, като срещнат свещеник, казва едно на нула, видях поп. Едно на нула. Други като види, казват две на нула. Какво е това? Подигравка и гавра с Божии служители. Подигравка и гавра. Искаме благословение. Ами няма да стане. Те са Христови служители. Лоши. Ами лоши са, ама са Негови служители. Ама лоши са пастирите. Ами лоши, ама Божии служители. Божии служители. В началото ти, Господи, си основал, земята и небесата са дело на твоите ръце. Те ще загинат, ти пребъдаш. Всички ще обехтеят като дреха. Ще ги свиеш като на метало и те ще се изменят. Но ти си все същия и твоите години няма да се свършат. Апостол Петър говори по същия начин, че Бог ще свие Вселената като на метало, че звездите и всичко ще изчезне и ще има ново небе, нови звезди и нова земя, на която ще превъдва правда и истина. Това на нас, човечетата, ни се струва невъзможно. На академици и на други им е невъзможно. Но Господ ако каже е така и Вселената ще е свие и ще унищожи. Защото ние си нямаме представа какво значи Бог. И по Неговото откровение ще има нова земя. Нова земя, където ще обитава правда. Или както го наричат православните, при пакабитието. Пакабитието при възстановяването на всичката Вселена. Цялата Вселена ще бъде възстановена.
в какъв свят и чист живот трябва да бъдем ние, за да можем, казва апостол Павел, да избегнем все, що има да стане, за да може да го избегнем. Ако живеем в мъстоти и в грах, няма да може да го избегнем. И от друга страна пък да бъдем участници в това пак и битие. Той ще ги свие. Те ще изчезнат, земята ще изчезне, всичко, което е по земята, ще изгори и ще изчезне. Но Той е същия, Той е същия, Той си стои. Той няма да изчезне, защото Исус вчера, днес и вовеки е същия и ще бъде същия. И блажен он е човек, който повярвал на думите му, за да има това право да се нарече Божие дете. Ако му от ангелите някога Бог е казал, седи от дясната ми страна, докле туря твоите врагове подножие на нозете ти. Един по един всичките му врагове ще бъдат отново в подножие на нозете му. И тук завършва с тия думи, че всички ангели са Божии духове, изпращани от Бога, за да служат и да предупреждават Неговите служители, човеците, християните. И ние знаем, апостол Павел казва, ангелът, комуто служа, ми откри тая нощ, че нито един от кораба няма да загине. Ще загине само имуществото и кораба ще загине. Хората ще се спасат. Така казвам на тия брати, дето я, ние не служим на ангели, а апостол Павел, а ангела комуто служи? Той ми каза, ангела ми каза, никой няма да загине. Ма той като служи на ангелите Божии, служи на Бога. Изпълнява това, което ангел му казва. Какво казаха ангелите на овчарите? Не бойте се! Благовестявам и велика радост, която ще бъде за всичките човеци. Защото ето в Давидовия град Витлеем се роди едно дете, това дете е спасителя на човеците. И те се затичаха и отидаха да му се поклонят. А мъдреците дойдоха некъде от изток, много отдалече. Те знаеха за пророчествата и очакваха да се яви този син, пророкуван още от Валаам, от Исаия. И всичко това трябваше да се изпълни. За съжаление, еврейският народ не повярва на тия пророчества и продължава голяма част от евреите да очакват да дойде Месията. А той е дошъл преди 2000 години. Те още си чакат Месията да дойде и ги лъжат. Всеки век по един хитрец се появява и те му вярват, че това е Месията. Един след друг кланят му се и тук искам да кажа и на тия, които посещават Адвентната църква и там ги излъгаха в Америка адвентистите, 1848 година, облекоха се в бели дрехи, на тая дата Исус пристига. Мина дата, мина нощта, грешка. Другата година. И другата година отново грешка. И тогава решиха богословите, че тогава на тая дата, 1848 година, не знам датата съм забравил, Исус Христос е влезнал в света светих. И аз ги питам, а до тогава къде беше Исус Христос? Когато Писанието казва, нали го вярваме, нали е Божие Слово? Слово Божие ли не е Божие Слово? Исус се възнеси и седна отясно на Отца. А Отец в света светих ли е или не е в света? Еми в света светих е, къде е бил до тогава, 1890 години. Така че и това е една лъжа, откажете се от нея. Ето една лъжа, която може да е като боболечка и която да влиза в домовете ви и да ви лъже. Вие знаете, че доскоро мум имаше не знам колко
стотици хиляди, които му повярваха, че той е месията, че той е нали, преродилия се Христос. Умря, му каза, че не е той. Сега има един Висарион в Русия и маса народ, тук продават си апартаментите, отиват, дават му парите и там живеят в комуна и Висарион се разполага като цар и казва, аз съм преродилия се Христос. И Марето го видете. Нали го виде? Да. Едно дете го е попитало, абе ти ли беше разпънат на кръста? А, не, не съм аз. Е, как се е преродил? Къде се е преродил, бе? Това са лъжи учители. Така че, дай Боже, всеки от вас да види ангел, за да види, защото си казват, а, ангели, какво е това? Какво представлява? И ние ще танцуваме пред ангелите, ще се кълчиме пред ангелите, един ангел тук да застане и ще видите какво става. Ще изтръпне и всичко ще попада като круш. Но ние трябва да вярваме на Божието Слово, което е пълното Божие Слово, не части от Божието Слово. Как може тия хора, мили братя, пастири да казват, ние вярваме на Божието Слово, но не вярваме да има ангели. Ние вярваме Божието Слово, но не вярваме да има ад. Ние вярваме Божието Слово, но не вярваме да има какво беше там? Хиляда годишно царство. Нека ме чуят. Аз знам, че много от православните проповядат, че няма да има хиляда годишно царство. Ама на кого да вярвам? На тех или на това Слово, което пише тук? Какво пише? Възкръснаха и царуваха хиляда години. Хиляда години. Затова да вярваме на цялото Слово, не на половинки, ако искаме да бъдем верни и последователи. Но това в заключение. Да помним, че Той е над всичко, бидейки сияние на славата Му и образ на Неговото естество. Образ на Бога. И ако в Стария Завет беха забранени образите, в Новия Завет има образ. И това е образа на Бога в лицето на Господ Исус Христос. Когато Филип каза на Исус, Господи, покажи ни отца ни и достатъчно ни е, доста ни е. Филипе, толкова време съм с вас, не сте ли ме видели? Който е видял мене, видял е отца. Това е положението. Който е видял мене, видял е отца. Това е отец. Това е образа на Бога. Това е характера на Бога. Но той е понякога и разгневен на хората и казва, аз няма да ви съдя. Моето слово ще ви съди. Аз не съдя, както човеците съдят. Но ако съдя някого, моя съд е праведен. Неговия съд не може да бъде. Ето сега, какво говореха за тия митничарите. Изловили са ги митничарите, обаче те дават там от накрадените пари на проверяващите, други на съдиите и се измъкват. Един по един се измъкват. Ама при Бога няма да стане така. Няма да може да дадем бакшиш на ангелите и да кажем, а виж сега, аз ти дам един коси, ако може, не ме фърляй там, за където съм тръгнал. Няма там лъжа, няма грешка в небето. Ама грешно има, вие ме обвинявате несправедливо. Помняте си за този случай с Свети Ефрем Сири, Господи, не е справедливо, откъде накъде съм е затвора и сега в затвора, аз не съм откранал никаква овца. Не си откранал овца, ама ти си в затвора сега не за овцете, а за кравата. Помниш ли кравата, дето я поснахте на ни сиромаци и изедоха враговете. Ти беше в тая компания. Така че, ние казваме, милостив е Бог, милостив, но преди всичко справедлив. Съвършенно справедлив.
И ние често повтараме, всички съдби Господни са истински и без изключение справедливи. Ама това не е справедливо, защо аз страдам? Справедливо е. Не може да не е справедливо. Не може, справедливо е. Така казва Господ. Така казва Божието Слово. Така че, мили брати и сестри, отново вие ще срещнете такива учители, които ще кажат: ние вярваме само на Божието Слово, но не вярваме да има ангели, да има ад, да има това. Е, в кого вярвате вие тогава? В кого Слово вярвате? Вашето Слово е някакво друго Слово. На атеистите. Те не вярват, че има ад, те не вярват, че има рай. Те казват, че те ще построят рай на земята. И затова вие на тех вярвате и затова не може да научите истината. Както майор Николов казва: искам да знам истината. Не можеш да я знаеш. Как така не може? Ми не можеш. Защо? Защото вярваш на лъжата. Ти вярваш на лъжата и искаш да знаеш истината. Нема да стане. Трябва да повярваш в истината, да отхвърлиш лъжата и тогава истината ще дойде при тебе. И ще те научи. Дай Боже, дай Боже, Господ да го докосне, да намери истината. Понеже каза: искам да знам истината. Като искаш да знаеш истината, ще я намериш истината. Къде е? Ето е. Нали? Тук е истина. Исус. При Него е истина. Другото са умувания. Сега ще се молиме, тук има няколко нужди. И аз имам един списък, ще се молиме по-отделно на 44 души и все ги прибавяме. И казва: пиши имен, пиши имен, пиши имен. Обаче като се молиме един, два, три, пет пъти, вече трябва да чакаме да се изпълнат молитвите. Не, сега пак ми казвам, сега се молихме тук за някои хора. Ще мине събранието и пак ще наседате тук. Еми, нали се молихме, бе, братко? Ама не, пак да се помоля. Ама нали сега се молихме за тебе? Когато седнеш отново тук, ти отвърляш другата молитва. Ти отвърляш другата молитва. А в общата молитва, когато се молиме и казвам: и цари, царяве очи, ухото ми Господи. И царяве очи, ухото ми Господи. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва Бог да изцели зъбите ми, сестра Светлана. Наистина има хора, които страдат много зле с тия зъби. Много е сериозна работата, някои закъсаха там. В Италия имаме една сестра. Бяха изземали 6000 лева, съсипали зъбите. И сега продължава да се занимава там да си прави зъбите. Не знам дали чухте, в Пловдив са хванали някакви лекари, които правят операции без да има нужда от операции. Е, съобщиха го официално. От кога ви говориме това? Че го правят? Е, сестра Евза, се казваше от Брежа. Имаш рак на дебелото черво. Дойдоха Тайко, царство му небесно, доведе я, молихме се. Вика: болките изчезнаха. Нямам никакви болки. Ама не се оперирай, бе, сестро. Ама лекари така: ама не се оперирай, бе, щом нищо не те боли, ядеш, пиеш, немаш никакъв проблем, що се оперира? Отива на контролен преглед и казва: не, трябва да те оперирам. Ляга на операционната маса в пета работническа, пета градска, по-рано беше първа работническа, режат я и лекарите: а, нямало никакъв рак. Нямало никакъв рак, ама я срезали, дай 2000 лева. Ето, хванали са ги в Пловдив, че ги правят същите номера. Тя си отива, прибира се, ходих да я видя там в Брезник, говорихме, обаче навиват пък сина й. Майка ти ще умре, майка ти болна от рак, трябва да закараш тук, куда? Той кара в Токуда,
Прати втора операция и тя умира на масата. Разбирате ли какво правят? Доктор Андре, потърсете го в интернет, ще види. 4 милиарда долара са спечелили американските лекари от несъществуващи болести и операции. 4 милиарда. Хванали са ги там някакви техни служители и са ги разкрили. И те се учат. Нашите се учат и от американци, и от руснаци. И най-много като че ли се учат от италианците. От италианската мафия. Те са им кръстниците и виждате какво става в Италия. И ако не се опомниме, ще дойде и тук. Господи, промисли за по-добра работа. Мариана, амин. Брати и сестри, нека се помолиме за мен. Траянка, Бог да ме изцери и освободи от болестта. Слава на Исус Христос. Той е мощен. Имам потвърдена диагноза хипертонично сърце с сърдечна недостатъчност. Не се повлиява от лекарства. Моля те, Господи, да ме изцериш. За всичко повавам на Тебе. Благодаря Ти, Господи, за изцелението. Сестра в Господа Верка. Сестра Верки, Господа те докосне това сърце да бъде изцерено. Господа ти даде ново сърце. Да се молим за моя дом, за майка ми Мария и брат ми Георги и семейството му за мир и покаяние. Амен, да ме срещне с подходящата жена, да създадеме дом и семейство по Божията воля, брат Александър. Амин! Наистина Бог е световни, Господ наистина да те срещне. Аз съм ви разказвал за едно семейство, което ми вдигнаха в 3 часа през нощта. Беха се скарали и се била. И го питава, бе, как се ожени за нея? Посещавах една домашна молитвена група. Един ден една сестра доведе едно момиче, което то влезна в стаята, в мен проговори Божия дух. Тая е. Тая е. Обикнахме, оженихме всичко добре, две дечица. И сега що се биете, като тия две дечица толкова ви? Ами не знам. Не знам, вика, що се бие. 3 часа пред нощта ме извиках. Прозорците отворени, изфърлял си дрехите из прозорците, в младо стри там от един пети етаж ще беше. Викам, я направи тук едно кафе и да се помолиме. Панах им ръцете, почнахме да се молиме, той вика. Една голема боболечка е толкова, вика, излезе от главата ми през прозорица и изчезне. И аз сега погледни жена ти. Същата ли е, дето, когато влезна в там домашно? Бе, същата е, бе. Бе, същата е. Но не прегърни и я целуни. Той е прегърна целуна, я. Брат Петре, извинай, че те караме посред нос, моля ти се, какво ми стана, бе, нещо, некъв дявол иде в мене. И верно е дошъл, ето. Тая боболечка си отиде. Заживяха си спокойно, така че и на брат Александър, като тук там ходи, Господ да му прати и да му проговори Святия Дух и да каже, тая е, стига се мотал, тая е, действай. Румен нашият работодател, който не ни разрешава да си използваме почивките, които ни се полагат. Ами, Румен, молете се за него. Вие се молете за него. Да ви разреши почивките.
Защото него е фанал некакъв користолюбив дух, който иска да ми извади душата. За работа на Георги Тодор и Златомира, брат Георги. Подкрепете ни молитва за моята майка Мария. От Паркинсон е болна. Покаяние на моя дом, Даниела. За покаянието на моя дом, Виана. Благодаря на Бога за моя съпруг, Щерян, който след 20 години вече работи. Е, помня, тук го давахте за работа, за работа и е проработил най-после. За покаяние на моя дом и род, Александър. За покаяние на моя дом и баба, Томислав, Господ да ви благослови и помилва. 4:20. Брати и сестри в Господа, казвам се Иванка. И инвалид съм, трудно се предвижвам. Последно време губя равновесие. Предстоят ми изследвания за установяване причината. Моля се и се покаявам за всичките си грехове. Моля ви и вие се молете за мен. Вярвам и уповавам на Божията милост. Бог да благослови църквата и всички вас, ваша сестра Иванка. В Господа. Амин. Ще се молим за сестра Иванка. И всички останали. Имаме мирен договор, който го подценявате. Всички го подценяват. И които го подценяват, губят. Там има едно чудесно обещание. Който от сърце, но неформално, се покая, ще бъде изцелен от всяка болест и рака. Това е обещание. Но вие казвате, а бе, писал е това Петър Велев разни, ето, нали, писаха във вестник Дума, то не е добре, написал е, вика, 56 заповеди, а Моисей е дал само 10. Не са заповеди, а да се видиш къде се намираш. И сигурно има още неща в Библията, където може да ни изобличат. Къде се намираш и кой иска Господ от тебе, да кажеш вярно, е тука съм, ето имаме. Имаме. Ще има изненади в небето. Ето аз ви казвам, генерали, генерали, комунисти казват, на много места ме има в мирния договор. Това са го казали пред мен. И аз свидетелствам пред Бога, че е така. Имаме на много места. Какво да правя? Пише накрая, какво трябва да направиш. Да изповядаш греховете си и да се молиш Бог да ти прости греховете. Това трябва да направиш, но да го кажеш искрено, да кажеш това направи, а не да лъжиш. Не съм виновен. Това е масово явление. Ма чакай ме, брат Петре, аз не съм убил човек, бе. Аз не съм бил Бога с камъни, ама аз. Почнеш ли да говориш така, свършено е с тебе. Няма да бъдеш изцелен. Няма да бъдеш изцелен. Виновен съм, съгреших. И Бог казва, добре, прощавам ти греш. Щом си съгрешил, прощавам. Защо? Защото е обещал. Ако изповядаме греховете си, той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Но трябва да го изповядаме, ама от сърце и да го кажем, не да хитруваме. Ето аз ще прочета и всички тия, които съм ги записал тук. Брат Иван, сестра Пепа в Германия, обадиха се, че ние се молихме за сестра Пепа и страха е намалял много, почти изчезнал. Нейният баща Йордан има нужда от изцеление.
Продължаваме да се молиме за Елена от Пещера. Обадиха се също, че е била тия дни в Пловдив и се оказва, че тя оперира на щитовидната жлеза, но има разсенки в белия дроб и е в много тежко състояние. Ваня от Добрич, полипи, оперирана от полипи в стомаха. Господ съвършено да й цели. Добринка, 14 годишно дете, което беше от 5 май до кога, не знам, в кома. Ходихме с брат Жоро, поседихме ги, молихме се за това дете в Исул и то излезна от кома, но от кръста надолу все още е парализирано и има някакъв демон на лакомия. Той е на 14 години и сигурно вече е на 100 кила. Демон на лакомия, само иска да яде. А някои от светиите, които протестантите не ги почитат, казват, по последно време човеци ще бъдат обладани от демон на лакомия. И има такива, ние ги познаваме. Само ядат и не спират и растат. За Йосиф, ние се молихме за него от Добрич и сега са открили, че на челото му отвътре има течност. То винаги има някаква малка течност там, но има много голямо съдържание на течност и да се молим тая течност да изтече. Брат Томислав Томи ми се обади, каза, помниш ти за моя син Самуил. И изведнъж беше да е вкусил нито вода, нито млеко, нищо, и изведнъж почва да повръща вода. А тая вода е била в главата му. Болестта е била хидроцефалия. Сега вика е на 20 и няколко години и е около 2 метра. Ако го видиш, няма да го познаеш. Томислав. За Бога всичко е възможно. Така и на Йосиф тая течност Господ да я издуха от челото й. Така, за Ваня, за Добринка, за Пламен. Брат Пламен, се молихме и аз искам Панчо да чуе. Панчо, ела тук близко. Ела тук. Ела, ела. Ти във вторник каза, че виждаш за Пламен. Какво видя за Пламен? Трябва да видя в тетрадката. Айде виж. Защото Пламен вика, чула е от сестра Елена и затова го повтаря. Но той нищо не са. Фигура, татуя на Буда. Справена дървена татуя на Буда. Татуя на Буда. И Пламен е намерил едно колие, на което е имало Буда. И той отрезал Буда и е дал колието на жена си. И сега Буда го мачка и го тормози. И той вика, високо кръвно, инсулт ще получа, сърцебиене, не знам кога. Викаме, махни това коле и свърли го, бе. Ама то вика е много скъпо. Е, колко е скъпо, ще ти го плата, айде, не мога да го плати. Защо? Защото струва 1000 евро. 1000 евро ли ти струва живота, бе? Един ден бех на един върх, планински върх, и там на върха, намерих едно нощче с много, нали, туристическо нощче, нали, за база на такива и както го вземах, така го вземах в ръката, е тук по ръката ми полази една студена тръпка. Студена тръпка. Хвърли го. Защо? Защото той, който го е загубил, е проклел. Който намери ми открадне нощчето, прокледа. И ти взимаш това проклятие. И това колие, той е дето го е загубил, тая жена е проклела и ти сега се чудиш какво става. Но той вика струва 1000, вика евро. Ама да струва и 2000, сега живота ти толкова ли струва? И ние се молим и нема резултат. Ако имате крадени такива неща или намерени, изфърлете ги. Но ние се молим за Пламен Господ да го докосне, да го развържи, да го изцели. Динка от Петрово с много тежки болки. Здравка! Чада внуци, правнуци и сина и Петър, който
е наркоман. И ако нещо се случи с Здравка, той Петър ще дойде и ще каже, всичко ще направя, няма да вземе, само майка ми да е жива. Нали, като Симеон. Дай Боже, нали, Надя да бъде изцелена. Петя, намира се в чужбина, обади се да се молиме, има високо кръвно, не се повлиява от нищо, лекарите дават разни лекарства в чужбина и нищо не става и високо кръвното стои. Има някакъв процес в това тяло, за да вдига това кръвно, но е възможно и да е на окултна основа. Траянка, прочетахме за нея, за нейните проблеми, ще се молиме. За Ели, Бойка и за Филип, за работа. Филип е, намери ли си работа? Не. За Елия, щитовидната жлезда и хранопровода. Молили сме миналия път за норчето, високо кръвно болки в гърлото, обади се преди малко. Нямам болки, нямам и температура. Висока температура, аз кръвник за. Кирил, да се молиме да го освободи от хазарта. Цецка и Николай, да се молиме за Николай, Господ да го освободи, не може да се концентрира, а иска да кара курсове за шофьор. Той има книжка. А, има ли книжка? А, иска да си купи кола и ако не може и е много разсеян, е опасно. Опасно, той сам да си прецени, ако не може да се концентрира. За Дейвид, племенника на сестра Поли е в болница, той е около 10 годишно момченце, Бог да го изцели. Преди малко се обади сестра Марта, молете се за нас, Господ да ни помилва. За Йонка, Роси, какво става с Йонка? Не, никакво си. Добре ли е? Има болки. Още има болки? Да. А ще има ли сватба? Не се е отказал. Не я разобеждаваме, но това се даде тук. Чрез Панчо. Ако се ожени, ще мине през много скърби. Не знаем, не можем да контролираме хората, всеки е свободен да решава, но понеже питате, ето Господ отговаря. Да се молиме за Ваня, Даниела, Красимир, Гергана, и Димитър, и накрая и Димч. Това са неговите роднини. Ваня също имаше, не може да пази равновесие. Даниела е снаха и тя не може да пази равновесие. И много хора в България нещо става, не могат да пазят равновесие. И аз съм убеден, че това е от телефоните. Това е от телефоните. Сутринта една мила сестричка ми се обади и аз реших да я слушам. И засеках телефона точно един час. Точно един час. И сега, ако ми се обадите 8 сестри по един час и мина ми работния ден. Ма разберете ме, бе, какво има толкова да ми обяснявате? Какво има да ми обяснявате? Боли ме ухото, ще се молим за теб. И толкова. Ама чакай да ти обясня. Ами добре, айде обясним. Благодаря на много сестри, които послушаха и вече са много кратки и казват това е това за една минута и превърна. Но има още такива, особено пътия, които не знаят, са от чужбина и искат да си поговорят с някой българин и аз трябва да слушам, защото Господ иска да сме много внимателни. Сега Норчето е сънувала един сън за мене, че аз карам една кола и с някакъв баер. И на всеки завой от двете страни на шосето има легнали полуживи човеци, полумъртви, полуживи. И аз трябва да минавам тук край единия, тук край другия, за да не нарана някой и един от тия човеци съм го прегазил през краката и това е явно Божидар. Защото миналия път той става и
Требат му пари, знам, че му трябват. Знам. Нали? Но му се накарах по телефона, викам, ме стига, престани да ми се обажа всеки ден. Ама сега лекарът каза, някакви антибиотици, някаква инжекция трябва да му бият. Еми добре, ще купим инжекцията, ще ти бият инжекцията, но аз не съм милионер, нали не мога. Затова ви записвам на един тептер, защото утре пък ще кажат нищо, никой не ни е дал. Ще ни обвиняват пък, че не сме им дали нищо. Така че извинявам се на Божидар, че го наругах във вторник, ни беше кога, ни вчера. Но разберете, не ми се обаждате всеки ден. Сега сестра Мария, от името аз друга Мария, има ли тук Мария? Нали само една сестра Мария? Обажда се от нейно име, някакъв човек от някакво село Шуменско, да му пратя 30 лева от името на сестра Мария за път да дойде в София. За да може, ама сега ми се обажда, викам, не мога да ти пратя. Ами защо? Ами защото не мога, отивам на служба, почтата работи до... Ама аз утре трябва да бъда в София, ами се кара човек. Ама какво като бъдеш в София, бе човек? Ама сестра Мария, тя каза да ти се обада на тебе, тя ми даде телефона. Ама дали е сестра Мария? Шуменско село. Ема друга Мария нема, нали? Друга Мария не познавам. Ами казва едно име човек и вика праща и парито. Кои са тия хора полуживи? Това са християни. Ама те са полуживи. Те нито са християни, нито са умрели, нито са живи. И са по завоите. По завоите, и аз трябва много да бъда внимателен с тях, защото някой може да го прегаза. Някой може да го нарана. И с тия хора трябва да бъдем особено внимателни. Ние понякога сме много груби към тия, които са отпаднали, които са сега са ново повярвали, а не трябва да бъде така, а трябва да бъдем внимателни към тях, да ги привлечеме, да поговориме кротичко, да им кажеме, заповядайте, елате, идвайте на църква, четете Словото, молете се, а не да ги отрежеме отведнъж и да кажеме, какви християни сте умрели християни. Нали, и ми се сърдат за това, някои брата ми се сърдат, е, ти трябва да бъдеш по-строг, трябва да ги режеш. Какво ще ги режа? То ги мъчи болестта, па и аз да ги режа отгоре, да ги тормоза. Така ние ще продължиме да се молиме за Йонка, да бъде Божията воля, но тя има свободна воля. Тя решава. Да се молиме за Димитър, сестра Гинка, Господ да го опази от всякаква атака на противника. Димитър да бъде съвършено здрав и спокоен. За Кристина, сестра Розалия, знаете колко много молитви са пренесени там. Господ да се смени, Господ да махне причината. Господ да покаже милост на тая мъченица, наистина е мъченица. Мъченица, лукавия я мачка. И друг път съм казвал, едни мъченици са мъчени от човеци, а други от дявола. И едните другите са мъченици. Сестра Натка от Ловеч. Има демонични нападения. Красимира от Левски Г. Знае ли някой какво става с Красимира? Сестра Добринка не отговаря на никакъв телефон, явно е пратена, може би, в психиатрична болница след внезапната смърт на съпруга й. Тук искам да ви обърна малко внимание. Не дейте подценява медицината, защото Надя не стигнем и до нея. И той е имал високо кръвно. 170, 180, но казал, мен не ме интересува. Мен не ме интересува. Аз чух в Народното събрание, че Бойко Борисов е дигнал кръвно 180 на 80 и са го закарали веднага в правителствена болница.
180 на 80. А ние 180, 190, няма проблем. Не, няма проблем, ама изведнъж, както отивал на работа, Георги пада и умира. И парк, и суд, не знам. Също и сега Симеон казва за майка си. Майка ми вика, сама се лекуваше, лекарите й дадоха лекарства, тя каза, няма да ги пия, гони болестните духове, дяволе, махи се от крака ми, в името на Исус, може наистина да има натоварвания демонични, защото са намирали на вратата и ме замазана с някаква марсотия и те ги мажат, ги мешат тия работи с някаква мас, да не може да се и чисти. Та там да търкаш, докато се лепне дявола върху тебе. Горко им на тия магиосници, ще горят като факли в ада. Горко им една невинна жена там да я нападнат бесове. Намерили се също в апартамента яйца, пърлени яйца, едно яйце чупено там до вратата. Какво правят тия нечистивци? Гадни, мръсни нечистивци, магиосници. И това е масово явление из България. Горко им ще горят като факт. Това е истина. Некои вече горят. Аз съм и казал, сега ще го унищожа Петър Веле. Унищожили ме, ослепя и умре. Другата след нея, след един месец я предупредих. Ако не се покажеш след един месец, че се разболееш от рак, ще умре. Спри с магиите си. Ха-ха-ха! Точно след един месец умра. Третата, дойде е тука. Е тука застава. Спри, замина си. Отидоха си. Това са. Много правят. Казвам ви, имам толкова свидетелства на село, казвал съм и имам такива от кисело млеко. Събирам ги за да си правя раса. Отивам пролета, взимам една част от тех вътре яйце. А със сестра ми не мога да се разберам. А, некое животно го е снело там и го е скрило. И кое е животно? Кошката ще го снесе и в кофичкато кисело мляко и после отгоре ще го... В обувката ми е яйце. Дома на панелата ми отидахме там няколко души. Кога беше нещо на Света Троица ли? Гледаме една фанела там, носа я на село, стара фанела, викаме, кой е пърлил там фанелата, минал е Глотов. Димчо, подай ми фанела, той тига фанелата, отдал пана яйце. Носат яйцата и ги зарават гробищата. И там кълнат, и оттам седат 48 часа и ги носат по домовете, той е който намери яйцето да умре и да отиде в гробищата. И това правят. Горко им! Ще дойде това, което е в Италия. Ще дойде! И всички, които са ги вършили тия гнусоти, ще се събудат в ада и ще горят като факли. Едно яйце е сложено на портата, е така е. Нали, портата ми има една града така и другата е така. И точно тук е яйцето закрепено. Викам, сестро, как го снесе яйцето там по кошка? Та като вот на порта да падне пред мен и аз да го стъпя. Как го снесе? Идва брат Антонио, да ми помага. Почва да копае там до едно дръвче. Брат Петре, що не си си извадил, вика, картофите, бе, един картоф. Викам, къде е картофа? Яйце. Чукна го още е престо. Може ли кокошката да го снесе до дървото и да го зарови? Е, кво? Какво правят? За кво го правят? Да ме уморят? Е, нема да стане. Когато Господ каже, тогава ще отида. Не когато магиосници. Те могат да си правят какво си искат. Но горко им, защото нема да има мир. Ето, на толкова места пише, а вън са магиосниците. А вън! Вън са магиосници. Но те си знаят. Те ги лъжат, има и книги за бела и черна магия и продават по един там на Плиска, му казвам, какво продаваш тази книга, бе? Ти си под проклятие. Ами вика, аз я върнах там и те казаха, ако тази книга не я продаваш, не има ти дем никакви книги. Тая книга трябва да я продаваш. Тия там от комбината. Какви са тия сатанисти? Да продават черна и бела магия.
Народа ни да се учи на магиосници. Какви са врагове на българския народ? Страшни врагове. Нечестиви врагове на България. Горко им. Молиме се, продължаваме за Сандра. Тя каза, че одеялото с черепа го е накъсала на парчета и го е фърлила. Молиме се за Мариан. Нямаме скоро връзка с него. Това е един човек, който беше напълно парализиран. По-добре започна да се движи насам, натам, да се изправя на ръце. Краката му се размърдали, пръстите и се надяваме за пълно изцеление. Молиме се за сестра Здравка. Всеки път се молихме, че е в Германия, но сега е между нас. Сега е между нас, ще се молиме за Яна. Тя е в Германия, нали? Тя е в Германия. Молиме се за Петя, на Теменушка, дъщеря й. Има проблеми с коляното и с окото. Господ да я изцери съвършено. Молиме се за Цветелина, да я освободи от този страх. Пътува ли? Не. Не. Страх е да се качи на самолет. Ама то си е за страх, ако е прочела тая книга, че аз два пъти избегнах една самолетна катастрофа. Първата беше в Чехия, втората в... Къде беше в... Когато трябваше да се върна от Чили? От кой град там излета от Венецуела? И падна в океана, аз трябваше да пътувам с този самолет, ако бях послушал посланника на Чили. Остани 10 лева, следващия самолет. След 10 дни. Остани след 10 дни, следващия самолет. Връщам се в България. Защото чух глас от небето. Веднага се върви в България. Кой ми каза този глас? Служебният ангел. Служебните духове. Ангела ми каза, върни се веднага в България. Ако бях послушал посланника, чека да ме изядат рибите и сега да ме няма тук. Затова слушайте Бога, не слушайте човечите. Молиме се за Йордан, за гърлото му, за говора му, за краката му, Господ да го докосне, за Елия, за Емил, за вразумяване и изцерение, за Радослав, за вразумяване и изцерение, за Румяна, Михаил, Тодор, на сестра ми и семейството, за Светла, проблеми с белия дроб, за Евелина, рак на бедрото, да го стопи това образование, Господ, за Захари, за спасение и изцерение, за Ваня, болки в ставите и коляното, за това момиче, което иска и е решил да се оженим за мюсулманин, Господ да е на помощ. Обади се един брат Георги от Етрополе, да се молиме, има депресия, много е нервен, припрян, нещо, има нещо го измъчва, да се молиме за него. Да се молиме за брат Цветан от Западен парк, това е брат Цецо, който на Бачо Киро мисля, че е такъв... Дяков ли е? Сещате ли? Да, да. Височек, за Лили се ожени. Да. Тъщеря му се обади. Молете се, защото е получил нещо, лицевия нерв му се изкривал ченето и не може да се храни, не може да говори. Но подобно нещо получава преди години и моята сестра, и от тогава минаха сигурно 10 години, и този лицев нерв се оправи, тя се нормализира. Така че Господ да го докоси, той е кротичък, добра душичка е, да се молиме Господ да го докосне и да го изцери. За Тошо да се молиме след операцията, по-добре лекарите са му казали да не вдига повече от 1 кг, но да го пази Господ, защото много често
сме непослушни и казваме, бе, лекарите говорят, ама да се молиме за днешка Господ да й даде мъдрост, защото е много изнервена, кара се с домашните, а всяка вечер гледа Джос Майер. И мъже й казва, вместо да става по-добре, става все по-лошо и по-лошо. Защото Джос Майер учи жените да командват, да царуват и да господаруват. Така ли учи Словото Божие? Нема да има мир, ако се опитва да господаруват. Нема да стане. И така, Надя също, ще се молим и за нея, ние се молихме на едни чорапи, сега това е Надя. Лекарите ѝ казват, имаш високо кръвно и диабет. Взимай мерки. Изписали и лекарствата, проверявай си диабета, проверявай си кръвно. Но тя казала, не ме интересува какво са казали лекарите, аз сега ще се моля. Дяволе, махай се от тялото. В името на Исус напускай. Ама той напуска, ама не напуска. А защо не напуска? Защото има някаква база. И един ден, както се е молила и е викала, дяволе, махай се от крака ми, махай се от рамото ми, махай се от ръката ми, е паднала и се я закарали в военната болница. И лекарите казват, остават ти 2-3 дни живот. Това са казали лекари. И обаче казваме, че не е така. Че не са 1-2 дни. Че Бог може да й даде 1-2 години, а пък и 10-20 години да й удължи живот. И затова ще се молим и за Надя, за изцеление и за благословение. Кажете вие сега, нема по-отделно да се молиме, защото знаете, че имаме друга работа, много време, но аз ги прочетам, Господ ги знае, всичките наведнъж и Той ще ги приеме като писмени молби. Един православен свещеник е сънувал сън, в който Господ го е предупредил, че ще накаже свещениците, които хората пишат имената си там за здраве, а те не ги четат по време на литургията. А те ги пърлят. Въобще не ги стагат там в алтар. А хората пишат това и това, това. А той трябва да кажа Иванка, Драганка, не знам какво. Помилвай ги и цари ги Господи. Толкова е страшно. Това да внимаваме и ние сега. Ето, прочета ги всичките пред Бога, Господи, ти ги виждаш, това са писма пред Тебе, молитви, молби, писмени, отговори, молиме Те. Кажи, брат Христо, ти май дигаш ръка ли? Така ми се стори. Я молим Господа за ни подери управници, които да имат милост към сиромаси и да не се страхуват нищо, освен от Бога. Амин. Моите нужди Господ ги знае. Кажи, сестра Цвета. Благодаря на Бога. Отворих един шкаф на Николай. От него му бяха самолетите. Да. От Лего. Такива 4 самолета. И двата самолета с петолъчки. Двата самолета и ги изхвърлих. Бели и червени. Или няма значение? Петолъчки. А, петолъчки. Еми, бягайте от тия петолъчки. Нали, говорихме за петолъчки. Спасявайте. Обаче има ги, кой ми каза там, по обувките, по дрехите. И като ги носите, вие давате прозорче, както тия хора казват, кой имаше видение, брат Христов, има отворени прозорци и те се промъкват по тази. Добре. Друг, има ли някой да подкажи и си стъпи? Аз също благодаря на Бога, че е който ми помага. По-силно. Аз също искам да благодаря на Бога, че ми помага за крилени, но искам да се помолиме след този ядрено-магнитен резонанс, се оказва, че има известна компресия. Искам всички брати и сестри да се молиме за Петър, Бог да прекрати тази прогресия.
Амин. Просто да бъде това, което е едно сега. Амин. Име на Бога, че все пак Бог подава сили да се движи, макар и по-бавно. Амин. Не излизаме навън към вкъщи това, което можем да направим, да поправим. Това е което искам Бог да направи, да се покаже милост. Амин. Друг, сестра Здравки Дигишев. Най-напред искам да предам поздрави на църквата от по-малката внучка Мария. Тя казва: Бабо, поздрави църквата. Е, Бог да я благослови. Сега, искам да благодаря на нашия Бог за операцията на Янчето. Просто операцията успешна, на първия ден след операцията тя става. Да. Вероятно ходи, нали, бавничко, но въпросът, че става. Лекарите са така позачудили, че веднага след операцията на следващия ден може да стане. След един месец отиде на контролен преглед, изследвания бяха взели, лекар е казал, че изследванията са добри. Имаше някакво изместване на пикочния мехур. Да. Обаче лекарът е казал, че не е проблем, защото пикочния мехур извършва функцията си. Да. Но това било... Все едно страни, това не е значение. И благодаря ви от сърце на брат Петър Велев, на цялата църква, които се молихте. На Бога. Бог да ви благослови изобилно и да говори на всички ваши проблеми, да бъдат разрешени. Амин. Благодаря му за пътуването, на отиване, на връщане, че му пази. Нямаше проблем. И благословено да бъде като на нашия Господ. Амин. Кажи, Виолет. Аз искам да благодаря на нашия Господ за това, че вчера към 4 часа дъщеря ми живее в Италия и е взела внучица ми да го води на някаква гимнастика там. И по време на пътуване, не знам точно как е станало, но имало 4 мотористи, един от мотористите се бута в тях и благодаря ти Господи, че ги опази, нали, няма жертви, слава на Бога, нали, Бог да утеши дъщеря, да даде мир, защото малко оплашена сега какво ще стане, нали, ако нещо взема да се съда. Благодаря на Господ за това, че мотористът се бута се точно във вратата, където било моето внуче и то се е оплашило, но слава Богу, че са живи и здрави. Моли се, моли се всеки ден за тях. Моля се. Роднините ви, които са в чужбина, молете се Господ да ги пази, да ги защищава от катастрофи, от тия земетресения, които зачестиха и в Италия, има там много българи, Господ да ги опази. Друг има ли сестра Света? Нека да се помолим за Иван Кареко, когато бехме на Стопска гара, пленедника ми. Да. Нали му правиха там разни изследвания от пиомония, след това в Кудърлиза, продължава да му правят изследвания, в друга събирал вода. И сега, миналата седмица, сестра ми се обажда, че след изследването са казали, че се съмняват, така директно е казала лекарката, е казала, че се съмняват за рак в кръвта. А той, че те не се чувства зле. Лепсимия, не са убедени. Да. Чете мирния договор, но чете и сестра ми вика, лежи и чете мирния договор. Сам не се сети да го питам дали да му дава Библията. Той прие това, което му казах всичко, и да се помолим за него, Бог може да направи това, да няма такова съмнение. Бог може да го изпълни. За Бога всичко е възможно. Вярва в Бога, каза, че ще се... Не са се узаконили с жена, така живеят. Каза, че ще го направят. Това е проблема. И сега за мен, за сърцето ми също, като тези стри, където казаха, от нищо не се проблява кръвното. И аз си лягам и се оставям. Пия капчета, пия канела за тази, което трябва и виждам, че никакъв резултат от нищо. Сега лекарката ми каза накрая, че като си демек, че кръвното е това, от дълги години е като нищо кръвно, и че демек кръвното, ако се нормализира и сърцето щяло да се оправи. Дали е така, не знам. Е, сигурно е така. Тя познае от мен, не знам.
Ако кръвното е нормално и сърцето може да е нормално, нали? То за това кръвното става високо, защото сърцето се измъчва сигурно и... Но може причината за кръвното да бъдат бъбрици, може да бъда натравяне, може нещо друго да има, някакъв орган, черен дроб или нещо друго, то не става така. Нали? И най-вече притесненията. Тормоза. От тормоз може да дигнеш високо кръвно и да... Аз знам, някога, когато бях много отдавна, получих високо кръвно, много високо, и те ми дигнаха инжекции да се свали. Обаче то след това ми даваха други лекарства. И през нощта съм получила, какво е станало, паднала съм без съзнание, нямаше никой вкъщи, това беше някога. Това искам да кажа, какво откриха лекарите тогава. И като съм станала, аз не мога да стана, обаче като станането не съм усетила, че главата ми тук се е разцепила от това. Мъжът ми си идва и казва, какво ти става? И аз викам, ми не знам. И в същото време казах на една комшийка да викне бърза помощ. Тя като ме видя, се изплаши и ми затвори вратата, с бебе беше, вика, добре, лето взето. Те ги няма никакви, линейка за никаква няма. И мъжът ми си дойде, и дойде линейката след повече от половин час, след като съм се обадила, и лекаря вика, ами ти си получил обедоросяване от многото медикаменти на мозъка, и вика, някой от децата ти ти е имало и късмет, за да си жива да ги гледаш, те бяха малки. Мисълта ми, че признах болницата тогава, за да ме изследват от какво и откъде е кръвното, и те открихна един професор Долговски, от София, откри при цветна снимка само. Иначе казват от чипове, от бъбрици, от много неща се получава, от нерви, нали, като се ядоса. Аз съм си мерила кръвното някога, когато аз много млада имам кръвно. Съм померила, когато много съм притеснена, защото съм живяла такъв живот. И ми няма никакво кръвно. Те откриха тогава, че съм имала роден аберантен съд, роден. И който като се дига тежести се, въпрешното легенче се разтяга, добира се и се дига кръвното. И от холестерол. Лошия холестерол запушва кръвоносните съдове. Така от мен не знам. Така от мен не знам. Кажи, брат. Аз имам близки в чужбина и се моля за тях ежедневно във всяка молитва. И благодаря на Бога, че Той се грижи за това и приема молитвите. А днеска Бог ме употреби в факултета, в квартала. Моляйте се вкъщи, при да изляза и казва, Господи, употреби ми в Твоята ръка, за да се послаеш. И говорих на една душа около час и приемаше, и когато си тръгна да се разделям с него, той каза, Бог да те употребява винаги. Амин. Друг, да прослави Бога, али кажи. Мога Бога за изцеление, имам високо кръвно. Кой? Аз съм. Ти имаш високо. А шо не седаш отпред? Защото ми е удобно. Ама как не ти е удобно, бе? Нали? Затова се събирам. Добре. И какво пиеш? Еми, пия... Канела пиеш ли? Кофадон. Кофадон. Е, не ги знам. Еми, скучам много да завитам, да не мога да пия за професия. Скърбуват ме от диабета, ме буват краката. Ще се молиме пак. То диабет трябва да се молиме, да се маха. Обаче, трябва да намалиш малко килограмите. Нали? Да. Защото тия крака, колко кила си? Към 100. Към 100? Е, не са много, 100. Е, много ми тежат. Има и по-тежки, по 120. Добре, ще се молиме. Но трябва да видиш сама с храната, защото аз имам един котарак и той на село е 4 кг. Като дойде тук, става 7. Само лежи и яде. И ми казаха тия, дето продават храната, вика, имаме една храна, която не увеличава килограм. Яде, ситте обаче, килограмите не ги увеличава. То сигурно от някакво трябва нещо и да нема. И съм му купил сега едно чувалче и верно почина да намалява килограм. Яде по цял ден, ама намалява килограм.
Така и ние трябва да видим с тези килограми. Една от причината за високо кръвно е килограмите. Не винаги. Има и много слаби хора с високо кръв. Но една от причината са килограмите. Има таблица. Аз съм 1,70, значи трябва да бъда колко? 70 килограма. А аз съм 85. Значи трябва да спада 15 килограма да съм норма. А като ни се ослажда и като казва брат Янко, като ме е хванал един вълчи апетит, как да ослабва? Добре, ще се молиме. Има ли други нужди? Няма. Некой да проскажи с Трамария. За Илия Марцолов отново искам да предложа нуждата за покаяние и за спасението на душата. Амин. Също да се молиме за Илийката, който е свещеник в Правец. Много е притеснен, жена му се обадила на сестра ми. На църква ходи само един човек. Лъскава, хубава църква, нова, но само един човек присъства на богослужението. Да се изправи. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти, че още от създаването на човека ти се грижил за него, пращал си своите ангели да го подкрепят, да му помагат, да го съветват, да го учат. Със своя дух си го насърчавал. Благодарим ти, че изпрати и твоя син да дойде на тази земя, да страда вместо нас, да умре на Голгота на кръста за нашите грехове, неправди и беззакония. И за голямата ни надежда, която си ни дал, че след като си отидем от тази земя, ще бъдем там с него. Господи, вярваме на думите ти, ти казваш, дома на отца ми има много обиталища, ако не беше така, щях да ви кажа, и като ви приготвя място, ще дойде и ще ви взема да бъдете там, където съм аз. Господи, ние искаме, след като преминем от тази земя, да бъдем там, където си ти. Слава да бъде името. Халилуя! Но докато сме на тази грешна земя, Господи, имаме нужда от Твоята подкрепа, от Твоята сила. Ти си ни казал да не мислим за утрешния ден, но ние сме човеци и слаби. И се лутаме, и се плашиме, и се страхуваме. И ние те молим и за всички тия наши брати и сестри, които изживяват страхове, да ги освободиш от страха. Защото не си ни дал дух на боязан, дух на страх, но си ни дал дух на сила. Моля ти тия наши брати и сестри, които се страхуват да пътуват от тъмнината нощно време, дай дух на сила да бъдат спокойни, защото ти пращаш ангелите си да ни пазят, да ни подкрепят, да ни защищават. Господи, благодарим и ти за това слово, което си изпратил до евреите, но то се отнася и до нас, българите. Да уповаваме и да вярваме на този, който преди векове да се създадат е бил роден от Бога, несътворен. И ти, Отче Святи, си заповядал на ангелите си и на всички, което е съществувало, да му се поклони. И си казал словото си, че ще дойде време, когато всяко коляно ще се поклони пред него. И ние сега се кланяме на Божия Син с душите и духовете си и с телата си. Господи, кланяме ти се и те величаеме, слава да бъде на името ти. Днеска ще си спомним за твоите страдания, които ти претърпя и умря на Голгота на кръста за нас, грешните, та ние да имаме надежда за вечния живот. Господи, ние те молиме, каквото сме те съгрешили, каквото сме те оскърбили, Исусе, пред целия си живот, прости ни и помогни ни от този момент за напред да внимаваме, да не те наскърбяваме.
но да бъдем внимателни изпълнители на Словото Ти. Защото тогава ще се разбере, че наистина Те обичаме, понеже Ти казваш, оние, които ме любят, ще пазят Словото Ми, не този, който ми казва Господи, Господи, а Они, който изпълнява волята на Моя Небесен Отец. Господи, бъди с нас и ръководи ни и благослови това наше събиране. Ние Те молиме, Душе Святи, да минеш от глава на глава, от сърце на сърце, да ни осветиш, да ни очистиш и да ни подготвиш с страх и трепет да пристъпим към чашата. Господи, ако в незнание некои от нас е пил от бесовска чаша, ние Те молиме да го освободиш, да му простиш, да го очистиш преди да е докоснал Твоята чаша. Господи, пази ни да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, за да имаме добрия успех. Прости ни за това, че сме наскърбили някои човеци, че сме били невнимателни или не сме били нежни, както казва апостол Павел. Да бъдем внимателни, нежни ни към други. Помогни ни и ни други да си простим от сърце, да забравим всяко огорчение и всяко нараняване. Господи, Исусе, помилвай ни, идваме при Теб, като Твои деца, да ни помилваш, да ни благословиш, да ни цариш, да ни укрепиш във вярата, да ни дадеш сили по пътя към вечния живот. Молиме Те, облечи ни в Божието всеоръжие. Припомни ни, Господи, за шлема на спасението, за пояса на истината, за обувките да проповядваме благовестието и мира между човеци, да бъдем миротворци. Облечи ни из бронени на гръдник на Твоята правда, защото има различни правди в този свят, но ние се държиме и вярваме на Твоята правда, защото Твоята правда е истинска правда. Господи, помогни ни да бъдем справедливи, когато трябва да отсъдиме между нашите брати и сестри или между нашите сънародници. Молиме Ти за България. Пази България да не я сполети това, което сполетя Италия. Господи, смили се за нас и помилвай ни. Опази страната ни от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения. Опази от природни и други бедствия и урагани. Опази ни от терористични актове на чужденци и на наши сънародници. Да не се пролива кръв на територията на София и на територията на България, защото тя ще вика към Тебе за отмъщение. Ние Те молиме да си смириш на децата на България. Господи, тия компютърни игри, тия учебници за разни чудовища и децата след това ги сънуват и се страскат, и нощно време не могат да спят от тия чудовища, вразуми ги тия наши управници, да се стреснат, да се опомнят, да застанат там патриоти в Министерство на просветата и да не мамят децата и да ги заблуждават с разни магически глупости. Но да се въведе в България вероучение, което да се изучава Христовото Евангелие и децата да се научат на християнските добродетели и на християнски морал. Слава да бъде на името Ти! Господи, дай това да разберат управниците, че с техните програми до никъде няма да стигнат, ако Ти не одобриш тия програми. Молиме Те, благослови нашите поплод роднини, помилвай ги, пази ги от всяко зло, помагай им да Те намерят. Милост за нашите сънародници, които са в чужбина, в Германия, в Съединените щати, в Канада, в Чехия, в Молдова,
в Украина, в Русия, Румания, в Сърбия, Македония, в Албания има наши сънародници, навсякъде по света, в Гърция, в Испания и особено тие, които са в Италия, ако са оплашени, Господи, помогни им и опази ги, ако предстоят бъдещи земетресения и сили им дай да се приберат по домовете си живи и здрави. Господи, разуми управниците на Италия да промислят за тия хора, които са останали по улиците, по поляните, да промислят за храната им, за облеклото им, защото идва зима. Милост, Господи, за израелския народ, бронирай го срещу силите на тъмнината. Много са враговете му, но ти си обещал, че от всичките му врагове ще го опазиш и защитиш. Молим те за мир в София, молим те за мир в България. Молим те за утрешния ден, изборите да преминат спокойно, без происшествия, да няма происшествия, да няма, Господи, побоища, но всичко да мине тихо и спокойно и да бъде избран оня кандидат, който ти си определил и който нашия народ заслужава. Господи, сега те молиме, души святи, да минеш от човек на човек, от сърце на сърце, от глава на глава, със силата на изцелението и да преминеш от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни и да ни изпълни със силата си, души святи. Изпълни ни със силата си, души святи. Алилуя! Изпълвай ни със силата си, души святи, и очиствай и премахвай всяка болка и страдание. Премахвай главоболие, изцелявай очи, изцелявай уши. Възстановявай зрение и слух. Изцелявай гърла, изцелявай хранопроводи, изцелявай панкреаси, премахвай язви, гастрити, колити, изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай бъбречни възпаления, камъни, пясъци, бъбреците, изцелявай, Господи. Алилуя! Изцелявай генитали, изцелявай кожни заболявания, изцелявай кости и стави. Господи, смили се на Твоя народ. Сине Давидов, бъди с всеки един от нас, изцелявай кожни заболявания. Милост, Господи, молиме Те, изцелявай душевни заболявания. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Благодарим Ти, Господи, славим Ти и Те величаваме, Свята Тройца, и сега всички заедно искаме да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало,
Огнито заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Дух Святи и Дева Мария и стана човек и да е радна за нас. При Понтия Пилат и страда и бе погреба и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Дух Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Дрехите, брат Димитре. Да се молим и за дрехите. Боже свят и праведни, благодарим Татва, чиме достъп до Твоя благодатни пристрастия. Сега ти се молим от името на Твоя възлива Сина, който през Твоите старания разкъсва завесата до Твоя достъп до Твоя благодатен престол. А ти казваш слов простор на многообразната Божия благодат. И сега ти се молим за тези люди, че тези дрехи представляват техните тела. Те са увредени. Не знаят причина, но пред Тебе е всичко открито. Но не знаем, че е благо от Твоето Слово, че Твоят възлюбен Син умре на Голгофския кръст и понесе нашите болести, нашите немощи и всичко това, което угнетява всеки един човек, който е съгрешил. А Ти казваш Словото Си, няма праведен един. Няма човек, който да живел и да не се грешава. Но Ти казваш Слово, че Господ Исус Христос умря на Голгофа и пронесе не само нашите грехове, но и нашите болести и нашите немощи. Избраните се върнете в Него от име. Да изпратиш Своето Слово върху тези люди, за да бъдат съвършено изцелени. Защото Ти казваш чрез Слово Бес и изпращаш Словото. И то ти се, което Слово е мощно, творческо и ти се създал всичко чрез Твоето Слово. И затова Святи се молим, Отче Благи, със силата на Святи Дух, тези дела да бъдат съвършено и средни, за да се прослави името на Господ Исус Христос. Души лукави и болезни, които причинявате тези страдания, заповядваме в името на Господ Исус Христос. Напускайте делата. Амин. Напускайте духовете. Амин. Напускайте умовете. Амин. Напускайте техните домове. Амин. И ги слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. И вие нямате нито дел, нито участие. Вън врагът. Амин. Отивайте там, къде Бог е определил място за вас. Не увръждате никога дръгош. Не се връщате ни в името на Отца и Сина и Святия Дух. Съвършено време за слава на Господ. Амин. Амин. Ако има откровения, през това време аз ще ви прочета, защото тук съм го... Една сестра е пратила и аз съм го чела, ама половина.
Господи Боже на спасението ми, благодаря Ти за моето изцеление. Преди месец имах здравословни проблеми, петно на белия дроб. Казаха, че съм за операция. Благодарение на молитвите към Бога, на братята и сестрите от църквата, на контролния преглед петното го нямаше. Благодаря Ти, мили Боже, Ти си велики, вършиш чудесни неща. Благодаря и слава на Твоето име. Стихът, който укрепи вярата ми за изцерение е Псалом 97:5. Планините се топят като восък от присъствието Господно. В раните на Исус аз съм изцерена. Исаия 53:5, сестра Елисавета, амин. През това ще операция, обаче няма да има операция. Прайс Елисавета е и царен. Има ли някакво видение от другери? Ако има, казвам. Началото на молитва не мога да си спомня точно, когато за прослава на Бога видях едно такова цвете, обаче като от кристал в такъв светло виолето. А това за какво е? Началото на молитва, когато се молеше за Светия Дух и за другите неща, едно такова кристално цвете, което че излъчваше светлина от него. Много красиво за момент го видях. Еми имайте преди, че молитвите са благоухание пред Бога. Те са благоухание при нас, а не дейте да мислите, че сутринта се говорихме с една сестра, тя пита майка си, молиш ли си за нас, за татко? А, защо да го заменявам в баща ти? Аз ви предавам ръцете на Бога и край. Защо да го занимавам? А ето, молитвите са благоухание пред Бога. И ние мислиме, че го занимаваме. Господ го притесняваме, като се молим. Разбирате ли какво става? Давай нататък. Нататък е само това, когато свърши проповедта, говореше за ангелите. Сега не знам, не иска да те прекъсна, нали? И си спомних, че и го прочето в Битие, първи стих каза, в началото Бог сътвори небето и земята. И след това в 8 стих пише и нарече свода небе. И сега аз искам да споделя, да не изпадна в ера, само това го споделям накратко. Чел съм някъде или споменал, че в началото Бог сътвори небето и земята, това небе в началото, това са ангелите, невидимия свят. Не знам дали е така или не така. А пък другото, свода нарече небе, това е нещото. Там го цитирам без да се препирам, без нищо. Да обясните накратко. Сега, небето, само в няколко думи, за атеистите небето е Вселената. Това е небето. Слънцето, звездите и така нататък. За юдеите небето е жилището, където живее Бог и Неговите ангели. За християните също Бог живее в непристъпна светлина, така казва писанието. Апостол Павел, сега го четахме скоро, Исус живее в непристъпна светлина. И затова казвам на ония момичета от евангелските църкви, които пеят една песен. Аз ще танцувам пред престола на Бога. Аз ще танцувам пред лицето на Бога. Няма да можеш да танцуваш, защото ще изгориш като клечка хибрид. В непристъпна светлина живее Бог. Ние не си даваме сметка сега. Апостол Павел казва, че ще свие Вселената, е така, като дреха и ще унищожи. Апостол Петър казва същото. Вселената ще се свие, всичко, което е по земята. Ние си имаме представа, че Бог е Исус Христос, един немощен мъченик, там на кръста, и атеистите казват, защо не е вдигнал революция, като е толкова силен. Еми, защото не е имал вашия глупав акъл да дига революция. След него има един бар Кохба,
Хох Бал в евреите, които той вдигна революция, избиха 5,5 милиона евреи и толкова струваше революцията. И не се вразумиха, че с тия революции нищо не могат да направят, само трепат хората. Затова Бог е любов, но е Бог и страшен. И огън, който пояжда. Огън, който пояжда. Брат Димитър ще ни покаже нещо, какво представлява Бог и каква е силата. Нали? Ще ни прочете сигурно. Затова, брат Христо, небето не са ангелите, защото ангелите може... Е, сега тук има ангели. Е, тук има ангели, аз вярвам. Е, там на вратата има ангели. Аз го вярвам, защото Господ ми е показал на сън, че пред вратата на всеки храм, православен, католически, евангелски, има ангели, които стоят там на вратата. И затова някои хора не могат да влезат тук, защото ангелите ги отблъскат. Или ги дърпат по техните дяволи там. Така че ангелите не са небето, а те са на небето. Могат да бъдат на небето, но могат да дойдат тук. Нали, ангелът дойде да говори на пророк Даниил, на Ездра, говореше ангел. И той се препира и го пита ангела, какво искаш Ездра? Ми вика да разбера Божия, какво беше там думата, нали? Божия промисъл да знам какво Бог мисля. Не можеш да го разбереш. Защо? Защото не можеш. Защото Божиите думи са по-големи от вашите думи. Божия разсъдък е по-голем от вашия разсъдък и нашето малко черепче. Не може да разбереме всичко. Той ни е дал някои неща, които можем да ги разберем, за да спасиме. Не може. Исус каза на юдеите и на апостолите. Имах много неща да ви кажа, но не можете да ги разберете. Не можете, а искаме, ама не можеме да ги разберете. Много неща исках да ви кажа, не можете да ги разберете. Защото сме ограничени във времето и пространството. Човек е ограничен. Това е положение и ние трябва да се съгласим. За мюсулманите небето е пак нещо друго. Там е ядене, пиене, пилафи, баклави и да им танцуват млади такива девици. Това им е небето. Ама то не е така. Защо? Ами защото Исус казва, на небето нито се женят, нито за мъж отиват. Първо. Второ. Божието царство и небесното царство не е ядене и пиене. А те си мислят, че е ядене и пиене. Пържоли там, ядене и пиене и това е небето и това е рая. И така го е разбирал един пелин от устата на дядо Матейко. Еми има ли кръчми в небето? Еми няма. Е, какво е това небе без кръчми? Значи хората искат такова небе, където да има кръчми, да има каквото удоволствие, такова небе искат. Обаче, ако са вкусили от силата Божия, малко да са вкусили, ще видите каква е огромна разликата между това земно небе и онова небесно небе, за което ние християните вярваме. Затова, брат Христо, да не изпаднеш в ерес, не са ангелите небето, не са херовите небето, а е мястото на обиталището на Светата Тройца, където е Светая Свети, тронната зала, където пребъдва Светата Тройца в непристъпна светлина и там не може да пристъпи нищо нечисто, нищо! Това го запомнете. А за да пристъпи някой трябва да се очисти и за да се очисти може да мине през много страдания. Брат Димитър може би иска да ни прочете нещо за небето, нали? Христос казва на Никодим, че ни говори за земни неща, века и не вярва. И не разбира. Ни говори за небесните. Как? Небесните са извън нашите разбирания. Не може да ги разбере. И затова Бог не дава описание на небето. Той дава описание на земята.
каза, сътвори небето и земята и ни дава как е съставало на земята. Какво е ставало на небето, ми го казва, защото не може да го разбере. Може ли да си го представиме? Не пристъпна светлина, може ли да го представиш, какво е това? Не може да го представиш. Обаче има две разбиране за това нещо. Първо, второ и трето небе. Апостол Павел. Първото небе творят на храма и на скинията. Второто небе там, дето не са свещениците. И третото небе е света. Първо, второ, трето небе. И сега има едно друго разбиране, че в двора ще бъдат всички езичници, които са според Божието присъда, праведни могат да влезат в небето. В двора ще бъдат, това е първото небе. Всички други вярващи, които са в Христос и са измити, ще бъдат в второто небе. А в третото небе е само Всевъзшия Бог. Третото небе, Святата Троица. Затова е апостол Павел да ви добяг до третото небе. Той беше в Божието. И затова ви казвам, Робърт Лиардън, тук пръснаха много книги и той пише една книга, че отишъл в Светая Светиха, ама Светата Троица имали съвещание и затова не го пуснали. Какво пише? Пише неверни работи. Ще отиде той в Светая Светиха. Не може. Нема да може да отиде. Така. Там, че ние казваме, че вярваме в Словото, но не му вярваме. Вижте какво пише апостол Павел тук. Това е първото послание на апостол Павел към Тимотей, глава 6. Да пазиш това, тази заповед чиста и безукорно до явяването на нашия Господ Христос Исус, който своевременно ще бъде открит от блаженен и единствения властелин, цар на царствуващите, Господ на господарите, който сам притежава безсмъртие, който обитава в непрестъпна светлина, което никой човек не видял, нито може да види. Това е небето. Това е Всевъзшия. Непрестъпна светлина. И затова в книгата на Йов казва, страшна слава има у Бог. Божията слава е от такова естество, че нищо не може да присъства в нея. Тя всичко това, което е творение, се разрушава. Връща се в своето първично състояние. Състояние, където преди Бог да каже да бъде светлина, всичко е било нищо. И затова пророк Исаия горко ми трепери, защото горко ми, ще умра. Дума, която нашият език привлек колко, но той ми казва, изчезна. Нямаме. Това е което казва пророк Исаия, защото той има възможност да види нещо от Божията сила. Да, нещо му е дадено. На некои Бог благоволява да даде по мъничко, по нещичко. Казвай, Панчо. За страха от тъмнината се моли, виждам едно фенерче, силно фенерче свети в тъмното. Ами, тия, които ги е страх от светлината да си купат, едни има хубави фенерчета, брат Жоро ще им каже къде се продават, аз си купих едно такова фенерче за село. И като ги е страх от светлината да си светнат с фенерчето и да върват. За очистване от грехове. Мият един гол човек с маркуч, с силна струя вода. Ами Господ ни мие.
освещавани, очиствани. Ще ви поръса с исоп и ще бъдете чисти. Така, за опазване на България от терористични актове и природни бедствия. Молитвата Отче наш. Опази ни от лукавия. Включва всичко. За управниците антихристи не могат да въведат вероучение. И да искат, няма да могат. Управниците на Италия са грижовни за народа, защото инвестираха огромна сума в реставриране на... Те първа започват, но огромни суми на разрушение, за възстановяване на домовете на пострадалите и за лечение. И създават и центрове за обгрижване с храна, с всичко необходимо. Такъв момент се изпитват хората. Доколко са християни, доколко са добри, доколко са саможертви. Така. И когато се моли за изцерение, минаване от глава до пети и до ръце и крака, Псалом 23. Да се научи на Исус. Друг има ли нещо? А искам нещо да кажа. Благодаря много на Бога, защото ме пази винаги и навсякъде. Вчера една кола спря до мене, буквално до кръка ми. Слава Богу, благодаря му. Полицията веднага дойде. Бог си е на мястото. Благодаря му от сърце. Добре. Брат Крис, брат Кулич, имаш ли нещо? Нема. Някой друг има ли някакво откроение? Няма. Направо там.